първо днеска сте си Джули и ще играем в Gameplex. IP-то ще го има в описанието и ще влезе сега на екраните. Така сега. Ще направя нещо като малко ревю. Първо блок. Тук цъкате и с още един човек, може да играе до 12 човека и да играете в War. Create. Вие като вотнете с командата вод, аз днес съм вотнал, от тези двата сайта ви дава по един ключ от всеки сайт и който има най-много вота на края на месеца получава ранг. Не знам точно какъв ранг. Ето това е support Skype, да ремонтира support. И тук дават безплатни айтеми, обаче аз не си ги взех. Сега Warp. Кой е следващия Warp? Enchant. Сега Warp Enchant, да. Само нападнало. Ето тук има с пари енчантнати. Как да се енчантват? Тук е Repair Hand, Repair Out. Ето тук се енчантва. Сега чуваме на Warp. Event. Facebook. Всяка вечер от 21 часа до 21:30, било или по-късно, има евент. Към втичка. И тук дава честове, има много неща, сега ще ги видим по-късно. XP. Тук трябва да се приготвим. Тук си отбиваме животни. Така лошо не знам къде се появила. Ето тук. И се спамват 3 такива, но е с пари. Не знам защо. Аз съм мислил без пари. Да. И тук е така. Само спомня да разбера как се излиза. Ето тук. И тук има много работи. Скелети. Почуваме сега на War. Fishing. Така. Сега отиваме на War Fishing. Може ми трябва водица. Ето водица има вече. Тук хвърляме. Снете. И чакаме рибата да дойде. Нали знаете как? Тук имате. Обаче аз няма да я чакам. Отивам на Warp Food. И така, че ми трябва един меч. Ето тук се разпълнват все животни, всякакви. Ето има зайци, има кокошки, има прасета, крави, всичко. Сега отиваме на Warp. Game Event. Така. В този сервер забравя да кажа, че има мини геймс. Тук Game Event. Тук пак има кошче. Ето тук има. Ето отгоре пише Snake. Run. Пада в така. Jump. И Run. Fast Run. Добре. Това са Game евентите. Така. Ето това е Hedgehog. Глава. Посетя на админ. Тук ви трябват админ. И ще ви даде глава, ама не е безплатна глава. Вече отивам на Warp Jobs. Info. Така. Тук четете, когато влезете в работата. Jump. Така. Това е в Game евента.
Паркур, ето. Тук минаваме. И горе ще има някакъв чест с награда, сигурно. Аз ще пробвам. И не успях. Той колко е дълъг. Охо! Добър начин много дълъг. Сега отиваме на ларп. Кит, бат. Това е един от минигеймовете. Аз съм много добър. Ако искате някой път ми пишете на скайпа, за да играем. Моя скайп е itsjury123. Ще ви излиза сега на екраните. Ето тук може безплатно да се го направиш джен. И така, и тук като цъкнеш, ще влизаш. Или с командата kbjoin1. Обаче аз не искам да влизам. Sorry. Warp. Лабиринт. Сега че на Warp лабиринт. Ето тук, пак можете да се направите. Обаче тук трябва да е евент от 21 часа. Тук има правила и тръгвате. Сега отиваме на Warp. Mine Event. Така. И това е Warp Mine Event. Тук пак го пускат по евентите. Отивате надолу и разбирате. Warp. Сега следвам Mini Games. Ето тук има Free Kit. User, глупости. Paintball. Обаче не се натиска когато такова, трябва да напишеш PB Join 1. Обаче аз не искам да гледам сега. Warp Nether. Ето това е Warp Nether. След тук има PvP надолу. И тук се биете, оцелявате. Убивате си айтеми. Сега отиваме на Warp. Paintball. Sorry. What the fuck? Paintball. Ето сега успях. Ето го PB Join, PB Leave, пак може да правите. Както ви казах, Warp. Плот. Има плотове. Да си вземете плот, напишете плот ми ауто. Ето тук. Няма да ви го обяснявам. Вие като влезете в сервера, да се включите Warp. PvP. Това е един от любимите ми ларпове. Тук има хора, обаче шата пада. Ох, че се стреснах. Така, Warp. PvP клетка. Ето тук идва някой. И се биете. Две репер, дето когато натиснете с ръката в ръка, 1000 и тук ще видите. Ето. Тук дето enchant, нещо там беше лап enchant. Res info. Тук как да си направите res командите. Ето ги тук. Да, ето. И то пише тук. Warp 2. Shop. 3 секунди ще се телепортирам. Това е един от най-яките сървъри. Ето тук е ефтин Warp Shop. Ако искате да пуснете кандидатура в сайта Warp 2 Skype. Това е Skype support, Gameplex support. Ето тук на Headman. Ето това е главния онер. Това е колнера и това е колнера. Сега отивам на Warp 2 SMS. На Warp SMS. Там продават. Така продават ефтини ранкове. Ето един геймов, струва 4,80. И
80. И тук всичко warp 2 staff. Това е warp staff, екипа на сървъра. Ето тук. Направено. И тук, да. 2 TNT run. Това е един от моите приятели. Ето тук цъкате, стесен бутон, ще влезете в TNT run и играете с ваши приятели до 8 човека могат да влезат. Warp раде. Ето тук. Тук. Сега ще я покажа. Ето тук са светлото лампиче. И може да излезете. И там другия човек да е. Чакай, ще хвърля нещо да пробвам. Не става май. И там светлото лампите и трейдвате неща. Има скин сет. Ако не ви харесва вашия скин. Но това няма да го обсъждаме. Търси се човек, който да плаща половината пари на сървъра и той ще е ранг спонсор, който има правата на админ. Warp YouTuber. Защо не мога? Арс е така. Ето го. За да станеш ютубър, трябва да имаш поне 300 съба. Ето тук, да станеш 40 гледания. Да, и това е сървъра. Ето, можете да пуснете кандидатура на този сайт. Той ще е в description. Да ви е харесало, влезте в този сървър, разгледайте, ако ви хареса, играйте. За мен това е най-готиният сървър. И от мене